Цените в София през 2026 година. Да видим какви са те. Та така, София, столицата на България. В последните години тук се напълни с доста туристи, което от една страна е супер, от друга повлия май доста на цените. Но нека заедно се разходим в центъра и да видим какво е положението. Минаваме първо до едни пицички, точно до НДК. Грабаме едно парче на скромната сума от 2,20 евро, разбира се. Никак не е лоша, да ви кажа честно. И има приятен аромат на босилек ли е или на риган, не съм много сигурен, но е вкусна. Разбира се, не пропускаме фонтаните на НДК, които са красиви според мен, и се отправяме към булевард Витоша, или както ние знаем, Витошка. Тук е пълно със заведения, цените са различни, та ще изберем някое по, как да кажа, бюджетно, за да видим горе-долу какво е положението. И защото нали съм топ газар, веднага си поръчваме една бира Гинес. Ама кой да ти каже, братко, че ще е тъмна. Изпих си яде, малко се нафирках, но нека видим и другите цени. Та Гинес е 4 евро и 8 цента. Та имаме и каменица на цена от 3,57 за 500 мл. Може да си поръчате Марди или Старопрамен, Стела, но те всичките са на по 330 или 300 мл. А и сами виждате цените. Хрупкави калмари 8 евро и 17 цента. А пък пица Маргарита е само 7,66. Ето и коктейли. Пина колада 7,66. Кафето е между 2,29 и 5 евро почти. И тъй като Витошка ми е Тасос с Гърция, се отправям на по-различно място. Едно от любимите ми в София и ще ви обясня що. Та минаваме през магазина, който също е в центъра на Витошка, да си купим една биричка. Бирата е само за скромната сума от евро и 10 цента. И това е едно много мое любимо и легендарно място в София, паркът пред Народния театър. Тук са всички артисти, алкохолици, експериментатори и класически пияници като мене. Но е много красиво, препоръчвам го на всеки, който не е бил в София, да дойде и да изпие една бира, сок, кафе или просто да изяде един хубав сладолед. А да прибираме и хващам градския транспорт. За щастие в София той все още е супер бюджетен, едно пътуване струва 80 евроцента и ти позволява да направиш едно прехвърляне в рамките на 30 минути. Също така можеш да си купиш цяла дневна карта за 2 евро, която ти позволява возене в целия градски транспорт. Метро, автобуси, трамваи, тролеи, бла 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 бла. Това е в София, накратко. Не сме влязли в кварталите, но може да погледнем друг ден. Какво ще кажете да видим в кварталните заведения, по-изгодно ли е или продължават цените да са като в Гърция?